Гласове. Равнис. Мирно. За свеща на знамето на Средно училище Христо Ботев, град Никопол. Равнение на ляво. Знаменосци. По местата. Ходом. Марш! Обичам те, о роден край, обичам твоята широта безкрайна. На теб небето що сияй, на слънцето в усмивката омайна. Обичам те, о роден край, с обич чиста, светла и безкрайна. Над всичко, нека да се знае. Обичам твоята реч омайна, че тя освиден роден край, през робства от беди ни е спасила, зато и тъй дивно тя сияй, зато е толкова сладка, толкова мила. Има град, като приказка стара, с тесни улички и бели чешми. В него залеза златен догаря и сребристия Дунав шуми. 15 е и пак е септември и никак той не е обикновен. Той весел е, макар че е невярно и най-сериозният този пръв учебен ден. Къде отиде веселото лято? Изниза се от моите ръце и се стопи с лястови чаято, извило се от родното граче. Училището в утрото е спряло, под слънцето на покрива е изгряло. Две улици до него се допират, децата за урока се събират. She
Скъпи ученици и учители, уважаеми родители и гости, отново училищното звънче призовава децата на България към знание. В този чудесен септемврийски ден наши гости са доктор Валерий Желясков, кмет на община Никопол, господин Любомир Мачев, заместник кмет на община Никопол, госпожа Калинка Ангелова, експерт, направление образование и култура, отец Борислав, по традиция, в началото на учебната година, първите сърдечни думи произнася директора на нашето училище, госпожа Анита Стефанова. Да й предоставим отново тази възможност. Заповядайте, госпожо директор. Уважаеми дами и господа, уважаеми учители и гости, скъпи ученици! В празничния календар на България 15 септември се откроява със своето впечатляващо присъствие. Един от най-важните и запомнящи се дни в живота. Ден, който носи толкова смисъл и радост за всички. Ден толкова истински, неподправен, изпълнен с любов и надежда. Добре дошли отново на училище. Прекрасен екип от ученици, учители, родители, с очи, които виждат красотата, с дух, който извисява мисълта, с устрем и порив за успех. Щастливи сме, че отново сме заедно и ще живеем още една учебна година, пълна с предизвикателства. Предизвикателства, свързани с творческото и прагматичното въвеждане на реформите в образованието, поставени пред нас с новия закон за предучилищно и училищно образование и цели 12 държавни образователни стандарта. Убедена съм, че тук, на територията на нашето училище, ще се родят нови, добри модели за иновативна среда, приобщаващо образование, пълноценно взаимодействие с родителската и гражданската общност, екипната ефективност. Ще създадем необходимите условия за фокусиране върху развитието на децата, учениците и педагогическите специалисти. Надявам се и вярвам, че по възрожденска традиция тази учебна година училището и семейството ще обединят още повече усилията си в благородната кауза, а именно обучението и възпитанието на учениците. Уважаеми ученици, учители и гости, днес посрещаме новия випуск първокласници. Добре дошли, мили деца! За вашия незабравим ден днес са си погрижили учители вълшебници, с които четенето и писането ще бъде лесно и интересно. В забавни игри вие ще преоткривате света на възрастните и ще откривате нови хоризонти. Очаква ви бъдеще, тръгвайте смело напред. Вълнуващ е празникът и за 12-класниците, защото за тях днес е последния, първи учебен ден. Днес те влизат за последна година в училището като ученици. Скъпи зрелостници, желая на всички вас успешна подготовка и дипломиране, защото това е едно важно условие за вашата успешна реализация. Драги ученици, задачата на училището е да ви подготви за вашето бъдеще. Бъдеще, в което да бъдете успели хора. А какво е успехът? Непрестанно пътуване и покоряване на множество малки върхове. Обичайте да учите. Не преставайте да мечтайте. Учете, защото знанията ни правят свободни. Пазете традициите на нашето училище. Умножавайте успехите му. Почитайте всеотдайността на своите учители. И ако искате да сте успешни, правете нещата, които обичате. Откривайте талантите си. Бъдете мотивирани и дисциплинирани. Бъдете смели и креативни, защото всеки човек е ценен и различен. На вас, скъпи колеги, пожелавам много енергия, ентусиазъм, духовни сили и упоритост, неуморно да създавате и пазите богатството на нашето училище, а именно неговите възпитаници. Нека всеки ден да имаме повод за радост и гордост и с усмивка да казваме: аз съм техният учител.
уважаеми родители, конфликтът между поколенията идва от това, че младите получават твърде много съвети и напътствия, а трябва да видят пример. Да видят ясно нашия пример и отношение към знанието, към природата, към хората, нашето чувство за отговорност и справедливост. Желая ви търпение и не забравяйте, че сте нашия изключителен партньор в процеса на обучение и възпитание. Честита нова учебна година! Година на традиции, иновации, вдъхновение и творчество. На добър час на всички настоящи и бъдещи личности на успеха! Желязков, кмет на община Никопол. Уважаеми ученици, учители и родители, приемете моите поздравления по случай началото на учебната 2016-2017 година. Честит 15 септември на всички, които носят училището в себе си, като спомен, като потребност и очакване. Всяка година на тази дата училищният звънец приковава вниманието ни, зареждани с обикновена сила и празничност. Всеки път търсим най-хубавите думи, за да осъзнаем, че емоциите на 15 септември не се попират словото и не се измерват с понятия. И всеки път ни се иска трепетът на първия учебен ден да ни съпътства дълго, да прави живота ни по-лек, а постъпките ни умни. Празничното начало на учебната година ни напомня, задължава и предупреждава всеки от нас да бъде всеотдаен към образованието като ценност, към хората, свързани с него, които извървяват дълги и труден път от първите букви, изписани от неуверените детски ръчички, до успехите на младите хора у нас и по света. Уважаеми учители, вашата сила и неуморен труд са българската следа в духовното съзряване на обществото. По традиция на първия учебен ден подаряваме подаръци на първокласниците. Тази година аз и моят екип решихме да направим подарък на всички ученици от 1 до 12 клас. И то е тетрадка с образа на нашите български просветители, книжовници и революционери Левски, Ботев, Хелендарски. Нека да си учим от тях на родолюбие, на човечност и на книжнина. Уважаеми родители, предизвикателство на времето, в което живеем, не подминава образованието на нашите деца. А то се случва навсякъде. И в училище, и в къщи, и на улицата. Затова образованието се гради от всички нас – родители, училище и общество. Ето защо разчитаме на вашето съдействие и подкрепа, затова децата ни да израснат в училище, да се образоват и да бъдат полезни за себе си и обществото. На всички участници в образователния процес желая успешна и спорна 2016-2017 година. Успех! А сега отец Борислав ще направи водосвет. Благословен Бог наш, всегда ныне присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава на Отца и Сына и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвята Троице, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконията ни, свети, посети и изцели немощи ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш, иже си на небесах, да светится имя Твое, да приидет Царствие
воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни даш нам днес, и остави нам долги наши, яко же ми оставляем должников нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Спаси, Господи. И Твоей сохраняй. На всички ученици и учители желая всичко най-хубаво през новата учебна година, всички малки да слушат, всички големи да помагат, на вас, учители, спокойствие и търпение и към всички деца. Божието благословение да бъде над всички вас в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин.
Откъде започва училището? От училищният праг, който сме прекрачили за първи път, ние учениците, нашите родители, нашите учители. Училище мое, пътечко крилата, покрита със сребърен прах. Къде се изгуби, къде е следата, аз всичко нима извървях. Пътечката светва и весело хуква. Пътечката светва и весело хуква. През росни зелени треви, през първата песен, през първата буква, през моето детство върви. А може би от първите улички и колелца, които сме изписали с несигурните си ръце. Или от първите срички, които сме прочели с треперещият си глас. Най-хубавият час от всички часове е онзи утринен и ведър час, когато те звънчето позове да влезеш от другарите си в клас. Най-хубавият път на този свят е онзи път, по който крачиш ти през своето село или град, за да отвориш школските врати. Най-верните другари на света са тези, сред които ти вървиш, с които радостна е песента, мечтите си и хляба си делиш. Откъде започва училището? От усмивката на любимата първа учителка. Учителят е буквичката първа, изписана на криво в тесен ред. Но ето, дума става, мисъл, трябва да търси истини, по-смело и напред. Учителят е точната едничка, началото на хиляди лъчи, звездата недалечна, не самичка, а грейнала в детските очи. Учителят е четка и боички. Дарява с цвят не листи, а съдби. В картини вижда имената всички, но най-прекрасни, чисти и добри. Учителят е нотичка игрива, протегнала към другите ръка, тъй ражда се мелодия красива, извънка чак до светлата дъга. Учителят е географска карта, разглеждана с любов и интерес, надскочила и норми и стандарти, за да го има утре още днес. Учителят, той горде и изстрадал, с ум, сила, вяра и сърце дарен. И не защото е учител станал, а защото за учител е роден. От вълнуващата среща с истинското приятелство. А може би от веселието на празника, споделен с любими хора. Най-хубавия празник е, когато си на 7 и когато преброяваш годините си на пръстчетата на едната ръка и още две. Тогава празникът не свършва веднага, а продължава повече.
ден, първи клас. Би звънчето с весел глас, ученик съм вече аз. Би звънчето с весел глас, ученик съм първи клас. Хей, училище, здравей, днес пристъпвам твоя праг. Септемврийско слънце грее, аз съм вече първолак. Всичко първо е красиво, първа песен, първи час, ала няма по-щастлива от детето в първи клас. С нова хокличка вървях, из пандълка снежно-бяла, кай детската градина спрях, където съм играла. Пусти градино ти прости, аз станах ученичка. О, маги, някой ми шепти и маха с ръчичка. От тоя ден, от тоя час съм вече ученичка. Добре дошли, мили деца! Днес, този септемврийски ден, сме заедно за първи път в нашето училище, където ще се учите и ще играете през цялата учебна година. Днес, за да посрещнат най-малките ученици, в нашето училище са дошли любимите ни приказни герои с загадки към вас, първи клас. Мащехата ми е зла, носи ми беда, подир беда, а на мен ми се лудува, с принцът мил ми се танцува. Аз край ниското огнище, стара избеляла риза, чистя лещата ориза, сръчно ми е всяка чашка и се казвам... Имам хиляди унички, аз на своето лице крия своите парички в малко чекмедже. На училище не ходя, зная всичко за света. За едно се само моля, никога да не раста. Познахте ли ме? Аз съм малка и засмена, баба болна и лежи. Тичам през гора зелена, кошничката ми тежи. Кумчо Вълчо ще ме срещне, приказката е прочел, ще ме хапне без да мигне, пак поука не е взел. Познахте ли коя съм аз? Браво. Сега ще получите съвет от второкласниците. Те прекрачиха училищния праг за първи път миналата година. Второкласник станах, вижте вече колко съм голям. Аз прочел съм много книжки и съвети ще ви дам. Първо, раничко станете, че от днес сте ученици. Куклите си оставете и игрите на войници. Второ, да не ви се дреме никога в клас. Вече лягайте на време в един и същи час. В първи клас е интересно, пишеш буквички и чертички, учиш се да пееш песни, думите делиш на свички. Трето, на урок не се говори, само слушайте, помнете, по стени и по стобори, името си не пишете. Другото е, то се знае, що звънчето звънне звън, литваш бързо да играеш, докато е светло вън. Приветствие към малките първокласници от името на родителите ще поднесе госпожа Наталия Крумова. От крехката розова пъпка, разкошен разцъфва цветът. От първата, плаката стъпка, започва най-дългият път. Скъпи първокласници, днешният ден е много специален за вас, защото прекрачихте училищният праг. Вашата госпожа ще ви вземе под крилото си и ще ви предаде своите познания. Пожелавам ви от все сърце този златен есенен ден да отвори светът пред вашите любопитни очи. Бъдете здрави, весели, щастливи. Мили деца, вие сте много талантливи и дано бъдете достатъчно упорити и смели, за да постигнете големи успехи. Учете, забавлявайки се. Лъчезарни първолачета, ние, вашите родители, безкрайно много ви обичаме.
Винаги ще ви подкрепяме и вярваме във вас. Вие вече сте пораснали, но това не означава, че ще се сбогувате с мечо, пух и пепеляшка. А играчките, те ще ви чакат у дома. Уважаеми учители, бъдете благословени за неуморният си труд, за светлите усилия да сеете зранцата на познанието, на доброто и истинското в детските души. Нека всеки ден имате поводи за гордост и с усмивка да казвате: аз съм техният учител. За поздравителен адрес доктор Андреев. Скъпи деца, първокласници ученици, уважаеми родители, скъпи учители. Детството е изпълнено с много усмивки, с невероятни случки и красиви спомени. Чрез обучението и игрите се откриват заложбите и интересите на всяко едно дете, което по-късно се доразвиват в училище и се усъвършенстват за цял живот. Уважаеми родители и учители, нека заедно се опитаме да осигурим на нашите деца спокойствие, любов и изпълнен с хармония свят. Всеки един от нас, отдавайки себе си на децата, с любов и професионализъм, поставя основите и гради общото ни бъдеще. Пожелавам ви много здраве и успехи. А сега искам да поздравя всички присъстващи и да прочета поздравителния адрес от народния представител Васил Антонов, с помощта на който всеки един от първокласниците ще получи набор от много интересни учебни помагала. Уважаема госпожо Стефанова, най-сърдечно ви поздравявам с първи учебен ден, 15 септември и откриването на новата учебна година. Това е деня, в който всички ние, учители, ученици и родители, се прекланяме пред духовното огнище на България, училището. То е било и винаги ще бъде един неизчерпаем източник на познание, сила и авторитет. Скъпи първокласници, днешният ден е много важен за вас, защото той показва, че вие вече сте пораснали и от тук нататък започва вашето дълго пътешествие в вселената на знанието, където ще се научите да четете и пишете, да откривате хиляди нови интересни неща за света и самите вас. Бъдете здрави, весели и щастливи и нека вашите многоцветни дарования да множат богатството на българските успехи по целия свят. Уважаеми учители, бъдете благословени за неуморния си труд, за светлите си усилия да сеете зранцата на познанието, на доброто и истинското в детските души. Поклон пред вас. Скъпи родители, българинът е известен с любовта към децата си и желанието те да станат образовани хора. Подкрепяйте ги. Давайте им криле, за да имат сили да достигнат мечтите. Желая на всички здраве, успехи и попътен вятър през новата учебна година. Поздравителни адреси към всички ученици, учители и родители в Средно училище Христо Ботев са получени от госпожа Цецка Цачева, председател на Народното събрание на Република България, госпожа Добрева, областен управител, госпожа Мария Георгиева, председател на Общински съвет Никопол и ръководството на Природен парк Персина. На всички вас те желаят една ползотворна, успешна и здрава нова учебна година. Мили деца, вече разбрахте откъде започва училището? От училищният праг. От първите букви. От първото приятелство. От играта. От веселието. Не учим в училище само задачи, уроци и песни, а учим се също да бъдем добри и навън, и в къщи, да всеки да бъде навред, достоен за своето време човек. Нека пребъде този ден, нека училището остане храм на знанието и човечността, а учителстването – пример за всеотдайност и благородство. А на вас, мили първокласници, пожелаваме успех. Бъдете старателни ученици, защото учението е светлина. Бъдете послушни и дисциплинирани деца, защото училище без дисциплина е като воденица без вода.
Бъдете търпеливи и упорити. Защото всичко хубаво на този свят се постига с труд и учение. Бъдете добри приятели, обичайте се и си помагайте. Защото добротата и приятелството побеждават незгодите. Истински богат е този, който има приятели. Успех, приятели! На добър час и добра сполука! Всички от нежните жестеци живеят. Мое училище, аз се докланям, храмове Богом благославям. Мое училище, аз се докланям, храмове Богом благославям. Ти си икона, която възражда моите мисли в нови пространства. И Христос Гласове мирно за изпращане на знамето, равнение на средата, знаменосци, ходом, марш! Свободно. Моля учениците от 12 клас да въведат първокласниците в класните стаи.